Така, здравейте отново, скъпи приятели, добре дошли на моя канал. Ще продължа лекциите за лъжите в науката този път. За някои от тях съм бил очевидец самия аз съм станал. Други съм чел от други учени. Трети са общо прияти и се битуват и се мотаят из пространство. Тук съм си ги написал и всяка една ще ви разкажа, за да не пропусна някой. То ще има още лекции за лъжи, но за сега. Първата лъжа, първите две всъщност аз съм свидетел, пред очите ми се станали. Единият човек, който лъжеше толкова безогледно, е идвал в института някога в банк, когато работех, омагьосваше моя шеф тогава за пари, получаваше разни пари за тази цялата работа. Файда дали имаше? Нямаше нищо. Лъжата си беше лъжа. Значи този човек твърдеше, че водата гори. Направил и измислил чудодейно вещество и водата гори. Какво правеше? Взима една туба с вода. 20 литра, вади от вътрешния джоб едно прахче, такива като пликче с прах. Едно прахче, сипва във водата малко от прахчето. След което сипват водата в резервуара на една жигула, стара руска кола, като такова, палате и тя почва да работи с прекъсване. Няма мощност, лечи си, че колата няма мощност, но работи. Прави там 200-300 метра, 500 насам натам и се връща, след което казва, трябват ми пари за да доразвиеме откритието. Развиеме ли го веднъж, направим ли го откритието такова, представяш си какво чудо. Ние ще решим на цялото човечество проблема с енергия. Вода, океана колко щеш, реки, езера, реки колко щеш, точиме вода, сипваме от чудодейния прах и гориме. Това аз съм го виждал пред очите си, този човек е идвал при моя шеф и сличаше пари страшно много. Дали нещо стана с това? Не стана. Името на този човек няма да ви го кажа. Други също, някои ще се сетят, които са моя възраст, които са работили в БАН, се сетят, че съществуваше такъв човек. Ходеше и по политици, ходеше нагоре-надолу. Колкото пари успре да слече, колкото и да ви е странно, нищо не направи, нищо не такова. И до ден днешен това нещо. С тази кола имаше мистификации. Отделен резервуар има за бензин, където тя колата си работеше, бяха я накарали да работи на 3 цилиндъра, да прекъсва, бяха я накарали все едно водата гори, ама още откритието не е донаправено, трябва още малко време, и още малко пари. И това нещо продължаваше много години, трябва да ви кажа. Може би 5-6 години продължаваше този човек, всяка година идваше и взимаше пари, му даваха пари. Той си живееше. Не е от който иде баница, от това, който му е дава. Така е. Това е първата лъжа. Втората лъжа, която също стана пред очите ми, но аз вече не бях в БАН, бях излезъл извън БАН, това беше 91-92 година. Някои може би се сетят, други може би няма да се сетят, но го имаше това явление в света. Някой каза, че е открил студен термоядрен синтез. Той топлият термоядрен синтез, горещия измама, обаче студения измама на квадрат, така да се каже. Както и де, човечеството мечтае за някакъв енергиен източник, който да е безграничен, да е вечен, да е ефтин, да е без пари. Ако може, ние нищо да не плащаме, па да го продаваме на други, колкото му е по-скъпо. Такъв източник си мечтаеме от едно време. Както си мечтаеме за философския камък, едно време алхимиците, това е като намериш този камък, всичко, до което се доближиш, допреш става злато или той лекува всички болести, панацея, въобще такива мечти, колкото ще. Тук мечтата беше за студения термоядрен синтез. Сега по-ще ви разкажа за топлия, но за студения това е в една чаша вода, при стайна температура, слагат се някакви неща и вътре става термоядрен синтез и се отделя страшно много енергия, страшно. За сега само лабораторно, малко се отделя, гледаме, но като го направим промишлено, то ще почнат ни. И това нещо някъде някой по света го каза, след което друг каза, че го е повторил. Трети каза, същото и аз го повторих. И тук в България имаше двама химици, баща и син от Химико-технологичния институт, също няма да ви кажа името им, имената им. Те хора казаха и ние го направихме. Ние го повторихме в нашата лаборатория, студен термоядрен синтез направихме.
След което мина там няколко месеца, година, може би, това нещо изчезна навсякъде от света. Просто защото всички знаят, че това е глупост. Никой такова нещо, то топлия го нямат, а те студения направили. Както и да е. Но просто никой не го беше направил, те просто лъжеха, че са го направили. Нали? Дай Боже някой да успее да го направи, да каже, ще му свалиме шапка всички. Обаче те лъжеха, че са го направили, просто нищо не са направили. Това е както с Н лъчите, когато Вилхелм Конрад Рьонген, немският физик, открива лъчите, които носят негово име. Тук най-интересното е, че в нашите географски ширини, тук източна Европа, хората от източна Европа наричаме лъчите рентгенови, но те са рентгенови, но тук ги наричаме рентгенови лъчи, рентген, отлично на рентген. В западните страни не ги наричат рентгенови, наричат ги X-ray, наричат така, не знам защо. Да тогава някои, може би година след това, някои намериха N-ray, лъчи, които са като светлина, само че не са светлина. И те ги изобретиха всевъзможни уреди за тия лъчи. Примерно лещата за тия лъчи е алуминий, полирана алуминиева леща, нали, като леща за всеки знае какво е леща, двойно изпъкнала леща, само че от полиран алуминий и там лъчите се концентрират таковато на код. Това масово света би била психоза, масово след това, докато няколко учени физици, нали, най-известният от които Роберт Вуд, как го е такова, един във Франция, пак няма да му кажа, само на Роберт Вуд ще ви кажа името, защото той го е разобличил. Роберт Вуд казва, отива в неговата лаборатория, иска да види лъчите. И там затъмнили лабораторията, наука, апаратура, работи, насложени много неща, въобще всичко. И осветлението адски приглушено. Там екран сложили, нали, от цинков сулфид, да се виждат лъчите, защото те не се виждат, но да ги визуализираме с екран от цинковия сулфид. Сложили тази цялата работа, тук е източника на лъчите, тук лещи, лупи, нали, той показва ето как се виждате в това. И Роберт Вуд фанал и откраднал лещата. Царапнал лещата, взел от уреда във вътрешния джоб. Нищо. И он я продължава и му казва, ето виж как тук лъчите, ето на цинковия сулфид на екрана, как се виждат, какво се такова, палят лампата и той вади лещата от джоба и му казва, извинявай много, ама никакви лъчи няма през цялото време. Драги, ти говориш глупости, ето е лещата в моят джоб беше, ти ги виждаш дали е лещата там в апарата ти или лещата е в моят джоб, ти се виждаш едни и същи лъчи. След което пише една статия, разобличаваща в научно-физично списание и това е последния път, когато се виждат лъчи. Масово заблуждение в науката. Сега да ви кажа за горещия термоядрен синтез. Това е в Великата съветска страна. Там СССР, там всичко е най-голямо. Руските джуджети са най-големи, руските болни са най-болни, всичко руско е И те дълги години работят по така наречения горещ термоядрен синтез. За какво става дума? Това е като една водородна бомба, където леките ядра, нали, на водорода на дуетрия или на трития се съединяват между си и стават по-тежки елементи и в резултат на това отделят колосално количество енергия. Тая енергия ние взимаме, нагряваме вода, водата върти турбина, ток, ето ти идеята. Проблема е, че тази енергия, ако въобще е възможна, тя става на Слънцето, на недрата на нашето Слънце и на повърхността на нашето Слънце. Там става това нещо. Гори. Водорода става хелий, хелия гори става друго и така и се отделя тази енергия, която ни топли до ден днешен и ни... Слънцето е много интересна звезда, между другото. Млади колеги, които биха желали да се посветят на изследователска работа и наука, ето ви Слънцето. Толкова много неща има там, които не са открити. Колко много неща чакат някой да ги открие. Моля, завършете физика, завършете математика, завършете още едно висше. Работете. Страшно интересни неща има там, но за съжаление науката не е печеливш много такова. Аз, не работя като учен, аз имам бизнес, имам фирма. Това науката занимавам просто защото ми е в кръвта и обичам да правя. Харча пари, купувам си апаратура, купувам си прибори, правя разни експерименти.
за свое собствено удовлетворение. Преди нищо, просто само ги правих за свое удовлетворение. Сега реших да, вместо да напиша книга, да фана в YouTube. Повече хора ще ги видят, повече хора ще ги такова и това, което е казано в YouTube, ще остане за вечни времена. Реших да ги публикувам някои от тия неща в YouTube, но иначе по душа съм си учен, по професия не съм. По професия съм бизнесмен. Притежавам бизнес, притежавам фирма, притежавам печеливш бизнес и така. С това се изкарвам, нали са някакви гигантски пари. Тук не сме да спечели, но поне да си купа някаква апаратура и да видя нещо, да, и да живея прилично. За това, което исках да ви кажа, че в науката има толкова много неоткрити неща, толкова много неща, които са заблудени, излъгани, изтъковани, няма да ви опиша. Но всъщност това е науката. Това е пътя на хората. Нали, един предлага едно, след много години се вижда, че то не е така, има друго, предлага усъвършенстване, предлага трето, предлага четвърто. Това е пътя, нали, на това, но не бива да обиждаме тия преди нас, които са сбъркали или не са сбъркали. Те така са мислили, тогава така са таковали, просто да покажем грешките и ако ние сме прави, другите ще го оценят. Ако не сме прави, пак ще го оценят, че не сме прави. Но така е, както беше казал, спора се ражда истина. Аз, между другото, вече съм виждал, сегашните учени са много странни хора, много странни. Значи присъствал съм на един семинар по физика, където известни физици, професори, четат разни доклади, един направо това, един направо това, един направо нищо, ама другото е нищо, ама нищо плюс, нищо на квадрат, нищо, някакви измислени неща, някакви измислени глупости се говореха, особено, защото какво направят, не му дали пари, има много малко пари, има много малко финансиране, пъй се чуди как да вземе, откъде какво да вземе пари, говорят глупости през цялото време. Както и да е, аз не съм чел доклад, нали? Просто само присъствах да видя за какво става дума. И като взеха по едно време да се обиждат тия хора, а те моя възраст и по-възрастни от мене, нали, уж гледаш ги възпитани, интелигентни хора. Като взеха да се обиждат, няма да ви описвам какво се чудиш, да се смееш ли, да се чудиш, да плачеш ли, какво прави. Единият вика, ти нищо не разбираш, запиши се студент в моя курс, първи курс, аз ще науча на физика. Други вика, ти си тапак, ти си идиот, запиши се в моя курс да видиш физика какво е. Аз ще ти кажа какво е, ти нищо не разбираш от физика. И това ти гледаш и вика, боже, учени ли са това, какви са тия хора? Та не трябва до там да се изпада, мили мои зрители, нали, в такива смешни неща. Но в науката има страшно много шарлатани. Шарлатани, ви казвам, безброй, които нищо не разбират от науката, обаче се правят, че разбират. Има и полуразбиращи. Значи тия са най-опасните, които полуразбира, полу не разбира и знае какво, що, как, откъде е това с горенето на водата, или това с енлачите, или тия бащата и сина с термоядрения синтез. Те разбират в голяма част и знаят какво, що и буф, отиват и почват да крънкат пари, откъдето... Да се върнем на горещия термоядрен синтез. Значи това руснаците, от как се помня, може би от 40-50 и повече години, правят някакви инсталации, правят някакви науки, някакви чудеса, в общи линии, както на руски казва, пилат бабки. Нали? Или смъкват пари, които ги изхарчват, парите изчезват, и ти продължават да обясняват как още малко и толкова остали са, ние сега ще го направим, до година ще го направим, по-до година ще го направим и нищо не правят, разбира се, тази цялата работа. Няма никакъв напредък. Проблемът е, че са милиони градусите, те уж искат да го държат с магнитно поле, тази цялата работа, обаче там не е толкова лесно. Нищо не става. Ни горещ, чуете ли за горещ термоядрен синтез, да знаете, че става дума за далавера. За много пари, за много нещо, което някъде свлича. От тях. Някои от тях са получени, други са откровени шарлатани, но те са там хората около това и други хора им вярват и просто им дават пари. Сега какво да правим? Като им дават парите и ги взимат и ги усвоят парите и така приключва работата безславно. Пред очите ми в момента нещо друго се вихри, като гигантска лъжа. Това е гигантския андронен колайдер. Това е една гигантска лъжа за всичко. Там, трябва да ви кажа, подробности не искам да говоря за тези хора, какво правят, що правят, но те търсят божествената частица Хигс бозон. В физиката на частиците, там пък какви чудеса
писатели, научно-фантасти, няма да ви описвам. Значи седна този човек и пише научна фантастика. Фантастика, ви казвам, все едно Станислав Лем, който едно време пише научна фантастика, сигурно се обръща в гроба на 180 градуса или на 420 градуса се обръща. Каква научна фантастика пише тия с частиците? Хиггс бозон бил божествената частица. Като го намерим, ние там панацея, вечни лекарства, вечни енергии, вечна младост, всичко, кой каквото ще да е вечно, ние вечно го постигаме, само дайте пари. И пари там се наливат, няма да ви описвам с какви милиарди евра се описват. Големия андронен колайдер. Хиггс бозон търсят частица, божествена, частицата на Бога. Търсят, ще намерят. Знаете ли кога ще намерят? Когато цъфнат на лъмите, ще намерят. Или на Куково лято там. Дето, или да не казвам още какъв ден имаше там едни професори в Технически университет. Те преди мен са били, аз не съм ги... Нали, дето единия мрази, други си говорят там, пак и те глупостите се обижат с нецензурни думи. Както и да, това е. Следващото нещо, което е, това е търсеха там с гравитацията. Търсиха с частици, търсиха с гравитони, търсиха, правиха експерименти. Нали, едни огромни кристали, от рубинови кристали, от не знам какво, под земята, на някакви дълбочини, па там, други частици, неутрино, мезони, безброй такива неща, толкова пари са потрошени, колкото не мога да ви опиша. Бедна ви е фантазия. Ако тия пари бяха, нали, купили храна и нахранили бедните деца, деца говорят така популизма из Африка или във всички континенти, тия бяха ги нахранили, за 100 години щеха да имат пари тия деца да ядат. 100 години щеха да ядат, ако тия пари не бяха потрошени от разни хора, разни измамници, разни мошенници, разни поучени, разни недоучени, разни каквито щете. Всекакви ги имаше от тях. Всеки. Безброй се. Другото нещо, на което аз бях свидетел, а и вие вероятно сте, това е Царичина. Нали? Тук имаше около София някакво село или какво ли, дето някакви хора излъгаха военните да им дадат пари да копаят там, да търсят извънземен разум, извънземни НЛО-та, извънземни неща. И докато копаха, недомовки казват: леле, какви неща намерихме, леле, какво намерих, какви чудеса, вие не може да си представите, Царичина е център на Вселената, ние сме център на цивилизацията, тук българи сме център на света, ние сме измислили топлата вода, ние сме измислили всичко, само дайте пари, и тие дават пари. И помните ли, Царичина имаше такова нещо? И нещо да след това изведнъж штрак, като с нощ, спреха парите, спреха това, спреха откритията, а нищо на черно на бяло, нищо няма, трябва да ви кажа в това. НЛО. Това е, нали, даже и по Discovery има, това е благодатна тема за глупости, да говорим. Ама благодатна тема за глупости. Къде е? В някаква пустиня, в щатите. Там намерили тяло на НЛО-та, път те им правили аутопсия, пък ги таколи, обаче това го засекретили, защото открили такива неща, каквито, нали, ако ги кажат, другите ще ги научат и ще получат те огромни предимства и това. Няма такова нещо. Нищо подобно няма. За сега всички данни сочат, че ние сме единствения разум, на обозримо разстояние в Вселената. Друг просто няма. НЛО-та няма някакви извънземни, които да владеят някакви технологии, които да заплашват Земята, които от американците да я спасяват. Тази цялата няма такива неща. Просто не съществуват. НЛО не съществува. Има непрекъснато някакви явления, които са по-особени, които не са обяснени или трудно се обясняват, или никой не иска да ги обясни, или откровени фалшификации има на НЛО. Просто безброй неща са такива. Фърлят някакви чини, пък ги снимат и викат НЛО. Той затова и оттам идва летяща чиния, защото американците, когато е бума на тази цялата работа, вестникарството, право са фърляли чини и снима оператора чинията и ето ти летяща чиния. При подходящ монтаж, оттам идва летяща чиния, името да ви кажа. Там много са ме търсили извънземен разум, значи търсят го визуално с оптични телескопи, търсят го с радиотелескопи. Значи с радиотелескопи нещо, което някакъв радиосигнал, който да е, с
изкуствено произхождение. Някой да го е създал, да не е естествено от природата, от звезди, от други обекти в Вселената, да е нещо, което от изкуствено, да има там, като морзова титита, морзова азбука да има нещо, или нещо да се види, че не е създадено от природата, да е създадено от някакъв разум. Няма такова нещо. Такова нещо от 50-60 години се търси с радиотелескопи, търси се с коли. Няма и няма. Всичко говори, че ние сме единствени. Така че всички, които говорят всичките тези неща за извънземни, за НЛО, за разум. А тук има една група, които са врачки, екстрасенси, всякакви тук биоенерготерапевти и какви ли не, които използват тази цялата работа, говорили, примерно Петричката врачка Ванга, говори с умрелите, с душите, ето умрелия. Тук говориме с това. Друг не говори с умрелите, говори с извънземни. Значи умрелият е станал извънземен. Той идва с това и говори там в двора кацнал, в двора на сина си каснал и говори с сина му, но сина му не го вижда, а го вижда врачката, която там седи и му взима пари за тази цялата работа, да бъде като преводач между извънземния кораб, където умрелия му баща каснал, и сина, който се чуди. Или това. Те жените са по-склонни към тия мистификации. Някой като ги фанат, ги пасат, няма да ви описва. Така че като чуете някой с такова, просто не им вярвайте. Това са измами. Другото нещо, което е астрологията. Астрологията нито е дял от астрономията, нито нищо. Сега дали има някакво влияние, като се родиш тук и планетите са били разположени така, или тази планета е тук, пък тази била тук, и какво ще е нейното влияние върху твоята съдба и твоята... Никакво. Мили зрители, никакво. Обаче има хора, които ви правят хороскопи, дайте пари, ние ще вземем парите и ще ви направим хороскоп и ще ви кажем какво. Това са в древността, където хората не са мистика и всякакви неща е имало. Хората са били лековерни, са вярвали, нищо не са правили без астролог, без врачка, без гадател, без предсказател, без не знам си какъв. По предсказател, като не познаем, му отрежат главата след това и до следващия предсказател. Така било в древността, цара. Ако предсказанието не е каквото трябва, предсказател плаща с главата си. Те от тогава са се научили така да манипулират, да обтекаемо да казват, да говорят, да такова. Това е една гигантска лъжа. Това е моето мнение. Ако искате, го приемете. Ако искате, не го приемете. Ако искате, се замислете. Ако искате, не дайте да мислите. Каквото щете. Правете, но моят съвет е с такива неща. Ако сте обикновен човек с екстрасенси, врачки, предсказатели, гадатели, забравете, не им вярвайте, не си давайте парите, не си качете парите и не се разправите с тях. Ако сте някакъв бизнесмен, индустриалец или някой, който има пари, при вас ще идват хора с проекти, всякакви буклуци, глупости, само дай някакви пари. Сега па ние, виж какво изобретение ще направим, ти бедна ти е фантазия. Пълна за такива на запад и на всекъде. И псевдоучени, ако ти си някаква държавна организация или ти си някакъв човек с власт, който разполагаш с много средства, можеш да дадеш или да не дадеш на някой, при теб ще идват всякакви такива, които ще ти правят социологически проучвания, каквито ти искаш, разбира се, които ще откриват вещества, с които ще накарат водата да гори, които ще правят термоядрени синтези, които ще правят каквото си искате. Енергийни източници нови, стари, само и само пари дай. Сега па ние в бъдещето ще ти дадем. С това е което исках да ви кажа за лъжата, да спреме до тук. Тази лекция няма да я превеждам, няма да я правя субтитри. Тя е за моите зрители, които искат да бъдат просто по-нащрек. Независимо на какво положение сте в обществото, непрекъснато ще се явяват хора, които ще искат да ви излъжат за какво ли не. От безобидни лъжи, безмислени лъжи, от глупости, да ви правят шаш, да ви правят паника, да ви непрекъснато. Просто не се поддавайте на всичките тия лъжи. Вероятно ще направя още няколко лекции за лъжата в науката, лъжата в живота и лъжата въобще като такава. За сега толкова. Благодаря ви, че бяхте с мен. С вас беше Танчо Йорданов. До нови срещи!